Здравейте! В това видео искам да ви покажа накратко едно ново и за мен лично доста свежо предложение в клас О1 ремаркета до 750 кг общо тегло, т.е. тези, които може да шофирате спокойно с любителска шофьорска книжка, без да им плащате застраховка гражданска отговорност и без необходимост да плащате винетка. Двуосно ремарке с два моста по 750 кг, торсионно окачване на кнот. Всички компоненти по него са кнот или SPP. Какво е характерното тук? Имаме ремарке с чисти полезни размери 2,63 на 1,45 вътрешни. Хай-бед ремарке, т.е. с платформа над колелата, отваряеми от четирите страни канати и наистина бързо сваляеми такива, ако искате да си го преобразувате в равна платформа. Ето, отваряме отстрани, откъдето спокойно можем примерно да натоварим с мотокар странично. Ако искаме да го направим на платформа, качаме. Тук има едни шплентове, които се вадят, канатата се изважда, колонката излиза и получаваме равна платформа, където вече може да разположим и някакъв товар, който е извън габарита на самата платформа. Може да се ползва за най-различни цели. Общи линии. Най-интересното тук, тъй като може би много от вас са виждали такива ремаркета и може би повечето от вас, които са проверявали цената, знаят, че са по-скъпи от тези, които са с платформа между колелата. Тук цената е 1400 евро с включен ДДС, което го прави едно наистина интересно предложение и доста си заслужава да го обмислите, тъй като цената му е напълно съпоставима с тези на ремаркета, които са от другия вид, с ниска товарна площадка, т.е. с колела извън платформата или в страни от нея, но конструктивно. Тук освен вариативността, която ви дава това, че може да стане на платформа и да се отваря селективно само от ляво, дясно, отпред или отзад, имаме и различна конструкция. Виждате, се опитам да покажа. Тук имаме надлъжни греди, които са доста по-сериозни от тези на обикновените ремаркета, които са от другия тип. Ето го отдолу. Доста такива ремаркета сме продали и в миналото, основно по-големи размери, тъй като при тях цената значително по-висока е, но и размера е голям и това до някаква степен определя и търсенето. Но за тези от вас, които търсят компактно решение, имат по-ограничен бюджет, но в същото време искат да получат максимална функционалност и качество за парите си, смятам, че този модел е изключително подходящ и се струва наистина да го обмислите. Налични при нас, чисто нови, в автосалон Одесос. Заповядайте да огледате, да ви обърне внимание и да останете доволни.